Като цяло е това първоначалното оформяне, от тук нататък, може би още днес къща ще монтиря някакво часа, за да бъде оформен, но преди ще ви бъде трудно с по-финните манипулации. Надявам се да ви хареса. Може ли въпрос? Да. Ами, сега примерно и какво се трябва ли да се представи всяка година? За всяка дърва е различно. Това дърво всъщност предполагам следващите години няма да се кажа. По принцип при по-малките дръвчета е желателно да се пресаждат през годината дължите. То по принцип постоянно расте и постоянно като граждане се намалява корона. В смисъл, колко по-дълъг става един клон, той става толкова по-дебел. Няколко клончета са твърде тънки. Те след няколко годишна на дефилация. Това дърво ще бъде оформено и ще го оставят една година да се развива повече, няма да го докосва. На следващата година през пролетта самите клончета те ще се издължими, съответно ще са надебелени. И отново ще ги подрежа. От следващата година те пак ще поврастват, пак ще ги подрязвам, докато примерно след 5 години това дървче вече ще е дебил. Всеки един клон ще е толкова дебел, колкото аз съм искал, за да бъде по-съразмерен. Защото, както знаете, в природата най-ниските клони на едно дърво са най-дебели. Колкото по-нагоре към върха отиваме, толкова по-тънки са клоните. Но при едно първоначално оформяне на болсаите много често имаме по-дебели клони на върха, по-тънки в ниските. Затова оставим ниските клони да растат повече, а стопираме по-високи клони, за да може да надебелява само долу. И това са вече едни по-специфични техники. В интернет имаме форум, може да се интересувате, да задавате въпроси, винаги има кой да отговори там. Но това случай по няма да бъде мъничко. Това случай по не е голямо. При бонсаите, обратно на цветята, както знаете пред цветята, всяка година цветите трябва да влезе в по-голяма, през няколко години да влиза в по-голяма цветия. При бонсаите е обратно. С напредването на годините трябва да влиза все по-малко и по-малко. Съответно... Не знам, чувстват се добре. Всъщност, нето сетел започва да развива една перфектна коренова система. Вътре, в тия съси няма дебели корени. Всичко вътре е съвсем финно, много тънко, като мрежичка, всъщност дървото храна тънките корени. Така че той има достатъчно корени, няма дебели, които всъщност играят роля да предържат дървото, но има прекалено много финни и нежни коренчета. Ами, тези 2 пъти на ден. Говоря за най-големите жени през датата, 2 пъти на ден, даже не се налага до 3 пъти. По-големите могат да се споливат през някаква година. За почвата да ви кажа. По принцип може да се отглеждат от най-обикновена сортна почвеност. Но най-доброто за един бонсай са кръволатите почви. Те са абсолютно стерилни. В тях няма никакви органични елементи, няма торф, няма никакви примеси, няма стара почва, даже във времето. Има и такива по-специални техники, по-професионални, когато при прехвърлянето на едно дръвче му се изливат и корени. За да сме сигурни, че вътре в тръстията няма да попадне никаква органична смес, вътре ще има чист кръволатен субстрат и това ще предпазва дръвчето от изливане, от задържане на много влага вътре в тръстията, може да го поливат пелите, като смятате, че го преполивате. А хранителните вещества, там вече има едно по-агресивно горение. Къде си купувате? Моля? В старските магазини има ли? Да, в старските магазини има около 10-15 лева. Много са. Като там малко става повече, обикновено издържат и медици. Но тези тук не са от старските магазини, тя съм създавал всички тях. Благодаря много. Благодарим за демонстрацията по бонсай оформяне. Сега следва демонстрация на екидо. Подобно на другите японски бойни изкуства, освен метод на самоотбрана, екидо е начин на духовно физическо самоусъвършенстване. Името
айкидо се изпитват иероглифите ай за съразмерност, ки, което значи енергия и сила, и до път. И най-общо се превежда като път на хармоничната сила. Демонстрацията ще бъде представена от айкидо клуб Калуян от град Велико Търново.